Напоследък много често при нас идват въпроси, свързани с покупко-продажба или някаква друга сделка с недвижими имоти, като повечето хора се интересуват каква е цената, какъв е реда, как се случват проверките и така нататък. В такива случаи основното, което аз препоръчвам, за да бъдем максимално коректни и всъщност да бъде направена една добра проверка и съответно да може да бъде помислено кой е най-точният рентабилен начин, по който да бъде извършена дадена сделка, необходима консултация. Повярвайте ми, звучи доста просто, но всъщност не е, защото всеки един случай е различен сам за себе си и не мога просто да взема отношение така, без да съм прегледала документи, без да сме изговорили каква е идеята на сделката. В такива случаи основно препоръчвам наистина да бъде направена една консултация. Нашите консултации се извършват онлайн, по Viber, по Messenger, по WhatsApp, по всички възможни канали, които са свързани с видеовръзка и видеоконферентен разговор. Така че най-сърдечно ви препоръчвам, ако имате необходимост от съдействие в тази посока, на първо място да бъде записана консултация, за да можем да влезем в детайл на вашия казус и да ви дадем най-добрия правен съвет.